Здравейте, приятели, аз съм Боби, а това е Стар Репортър с... Сега да кажа, Лъчо държи... Този бе, за това сме го взели. Мале, ма това много тежи. Тежи си, тежи си. И не само така тежи, да ти кажа. И през годината тежи. Какво е това за хората, които наистина не знаят и виждат просто награда? Желязо е за тях. Предполагам, че за хората е само желязо. Иначе го обясни, какво е. Не. Взехте група на годината с две думи. Да, спечелихме група на годината и се радваме, какво да ти кажеш? Аз искам да съм като Скандал, да ме харесват всички, да казват Скандал са господи, да крещат всичките малки Лъчо или то. Много хубаво. Еми, значи, късмет, нас просто ни вързава. Ние, какво викаме, чето написахме код бе, като на GTA. Да не мислиш, че код сме написали. Съм сигурен, че е така ви е вързал, защото ви от колко години, аз си спомням сега, наскоро гледах едно парче, колко сте се промените с един червен перчем, там с Део, да, пеете си с един червен перчем, ти не си мръднал. Боби, всичките тия прически промяни в телосложението са опити да стане. Това са правени стотици експерименти сами със себе, ли сме се подлагали сме се, той, мене, аз, него, двамата заедно. Е, накрая сме намерили как се случва, така че при което не се получава да продължава да работи, да се пробва по различен начин, ако види, че нещо и твърде много вярва в него да държи линията, ще стане. Май на реплей ви върза, така като мисля. Така, май това беше. За да се стигне до този реплей си бехме подложили много, за да може той от по-високо да скочи. Така че не, нямаме конкретен сингъл, който да ни е изстрелял някак. По-скоро... Дългото време труд ни научи как да направим реплея. Това не значи, че просто ни се е появил от някъде. За разлика от много наши колеги, нас никой не ни пише нещата. Та просто нещо да ни изстреля. Това, което се изстреляло, сме ние, не е реплея. В смисъл, защото ние сме го направили този реплей. Дори той да ни е изстрелял, сме ние, брат. Ние сме си го направили. Ние сме си. Дори за колегите, които ползват помощ или опират изцяло до услугите на текстописци, музиканти и прочие, и там се иска нюх. И там се иска трениране, да познаеш кое парче е твоето, не само кое е хитовото, кое ти отива най-добре като изпълнител да изпълниш и да те направи. Уважавам артистите, уважавам артист-изпълнителите. Примерно аз мога да напиша песен, която обаче не мога да предам с тая емоция правилната. Има хора, които чисто емоционално, чисто визуално могат да ти разкажат историята по-добре. Ние с него не можем да танцуваме. Има песни, които изискват танцуване, има песни, които искат да изглеждаш по определен начин. Това също е много дисциплина и труд и не трябва да го подценяваме. Уважаваме колегите, които не си пишат нещата сами също. Като уроци по танци, да запишеш? Трябва, скоро ще трябва, да. Почва да става сложно. И все по-сложно ще става. Благодаря ви, наистина ви пожелавам другата година още една такава награда. Това да си ни го върнеш. Да. То твоя така върши май по-добра работа. Ние те гледаме от доста време, добре, по-добре ти работи. Благодаря ви много.